Градът на слънцето, на Орфей, на митове и реалности. Мелодиите от арфата на древния музикант са карали птици и животни да танцуват. Кърджали посреща всеки с лъчите, милващи паметника на тракийския певец, чийто дар от Аполон прави подвластни живите същества. Златната арфа, която покорява и пленява съзнанието на човечеството от древността до наши дни. Митът за Орфей и реалността на Кърджали, градът, който укроти полета на чаплите и те го превърнаха в свой дом. Площ от няколко декара в самото урбанистично сърце на Кърджали се намира уникална за България и Европа чаплова колония, която гнезди в старата колекция на коритото на река Арда, зона на дивото, насред модерния град, която приютява няколко вида редки и защитени птици. 45 000 жители и гости на града могат да видят малката бяла чапла, нощна чапла, малък воден бик, малък корморан, гривеста чапла, зеленоклава патица, белочева водна кокошка, малки шаварчета и тръстикови гроздове. В чапловата колония гнездят двойки лебеди от години. Някои от птиците са застрашени от изчезване в световен мащаб. Те обаче избраха Кърджали. Последвали звука на арфата на Орфей, доловима от скалите на Перперикон, над водите на Арда, до древните крепости и тракийски светилища в региона. Местообитанието на птиците в момента остава в буферна зона на реката. Градът на чаплите, недокоснатата зона на дивото, която задава нови мисии, една от които тя да бъде защитена. Хиляди трябва да опознаят, да видят, да почувстват нуждата от това да запазим уникалното богатство, с което разполагаме. Чапловата колония неведнъж е била излагана на риск, чрез замърсяване, ползване на пространствата край коритото на Арда, като сметища за битови и строителни отпадъци. Неправомерни действия от страна на рибари, дори ловци-бракониери. Опустошителни действия на собственици на добитък, пуснат на паша в района. Мисията за спасяването може да влезе във всяко школу в града. Информационни табели трябва да насочват вниманието към проблема. Подобряване на инфраструктурата в района ще засилят интереса не само на орнитолози, но и на всеки турист, запътил се към Кърджали. Защото уникалният дом на птиците в сърцето на разрастващ се град може да бъде видян в естествената среда единствено тук, в сърцето на източните Родопи. Целите на проекта Градът на чаплите е насочен именно към това, към знание, което да изгради ценности, които в крайна сметка да бранят защитената територия от посегателства. Защото домът на птиците е в нашия дом. Опазване на природен феномен от уникална смесена чаплова колония в центъра на град Кърджали и подобряване условията на живот на редки и защитени водолюбиви птици. Екологично образование и възпитание на младите хора чрез активното включване в дейности по опазването и популяризирането на природното богатство. Кампания за обявяване на местността за общински резерват, градска гордост, туристическа атракция и грижа са целите на клуб Будител, Общински комитет Васил Левски и местната власт. Обединение в проекта Градът на чаплите – една голяма крачка, подкрепена от инициативата на Ти и Лидъл за по-добър живот, за опазване на околната среда.